след секунди ще бъде най-високата част на колелото. Само една капсула на над нас. И вече... Вижда се. Ето, Лондон наистина тичи поглед. Окото на Лондон. Ето и долните капсули. Тази сграда искам да видя, там вижда се на много снимки. Това е като яйце, дето е. Това е да сме някои това, а това е като трябва да се получат или не, да я видя. Тя е известно място. Някакви влакове тръгват надолу, насам, натам. Ето, в момента сме почти на най-високото място на колелото. Ето, само изравняваме се с задната капсула.